Добър вечер, чести почитания маестро. Знам за вашият интерес към астрофизиката и нямаше как да не се изкуша да попитам нещо по отношение на това. Има една мисъл на Тесла, която се опитва с едно изречение да обясни Вселената, а именно, че трябва да мислим за вибрации, за енергия и за вълни. Ако има едно такова изречение или няколко думи, с които бихте могли да ни обясните Вселената, ще се радвам. И още един кратък въпрос. Когато говорите за различни трансцендентни, универсални човешки ценности, ни се струва, че говорите за утопии. Вярвате ли в тях? И ако да, кога смятате, че ще е следващото еволюционно стъпало в нашето ментално развитие като човечество? Благодаря ви. Вие задавахте три големи въпроса. Ако искате да започнем с първия, относно Тесла, нали? Втория и третия въпрос, помните ли ги? Добре, браво. Преди малко казах, че ние музикантите не знаем какво е музика. Айнщайн тласка много напред представата за светлината. И той накрая наистина казва, че цял живот се занимава с темата за светлината и още не е разбрал какво е светлината. Може би това биха го казали наистина най-големите физици, включително 100 години след това. И ние, музикантите, наистина не знаем какво е музиката. Наистина съм общувал с корифеи в астрономията и сме си говорили така, както с вас си говорим. Никой не е дръзнал да каже какво е точно Вселената. Но Вселената е крайна, не е безкрайна. Тя е много млада. На около 13,7 милиарда години, както знаем. Т.е. тя е създадена оня ден. И тя се е появила и тя ще изчезне, слава Богу, все някога. Това са нещата, в които няма съмнение. И че пътя на разбирането на Вселената върви към абсолютната многомерност. Ние нашата Вселена сега не може да разберем, защото ние сме нагънати в едно изключително тясно пространство. Всички наши противоречия за физическия, за видимия и невидимия свят са дължат на това, че ние сме в една много-много тъмна стая под земята. И веднъж в годината получаваме по един слънчев лъч. И с този слънчев лъч искаме да изучаваме цялата природа. Така че това, което правят учените, е достойно за възхищение, за подражание. Астрономите и физиците са на гребена на вълната по отношение на отчаянието в науката. И на моя професор по астрономия ми каза веднъж, аз му казах, че съм отчаян за някаква партитура, нещо, трябваше да науча. И той ми каза, не се притеснявай. Всеки, който иска да е нагребен на вълната, е в перманентно отчаяние, като визираше себе си. И наистина, как да искаш да видиш и да си изясниш точната природа на един обект, възникнал преди 11 милиарда години, който се намира някъде в сърцевината на Вселената, не на галактиката, на Вселената. И да знаеш, че ще имаш един резултат, може би след две генерации, когато ти отдавна вече няма да си жив на тази планета. И да имаш упование, че твоят труд фактически ще донесе истински плодове само в колективното. Астрономите тотално са се простили с идеята, че те в своя земен живот ще могат да видят много неща. Защото какво е един земен живот спрямо другите неща? Ето ние в музиката и в други области, предполагаме в архитектурата, за един земен живот може да видим покъртителни неща и да ги разберем почти до край. В астрономията това просто е невъзможно. И това кара астрономите да са един от най-смирените учени. Защото да се занимаваш с тази безкрайност и ежедневно да си конфронтиран и провокиран със собствената си нищожност, е много голям урок по смирение. Добре, това беше по първия въпрос. А сега втория. Втория беше за утопията, нали? Значи утопии няма. Ами, ако трябва една домашна котка да скачи на Еверест, това за нея е утопия, нали? Но за един човек да скачи на Еверест, това не е утопия. Особено ако тренира доста сериозно. Утопиите,
дали ще си е утопия нещо или реално, се прави пропорционално на съзнанието и способността на човека. Няма утопия. Защото ако е така, трябва да наречем Достоевски, Шилер, Бетовен, Лист, Вагнер, Брукнер, Моцарт, Шуберт, Шуман, Бах, Вивалди, Преголези, Палестрина, Шостакович, Малер, Скрябин и така нататък утописти, а те са реалисти. Относно третия въпрос. Спомнете ли си го? Кажете го. Кога би било следващото еволюционно стъпало? Ами то... Да, ние търсим стъпала. Да. Между другото, идеята за стъпалата не е много вярна, защото нещата се движат повече като вълни, нали? Повече като приливи и отливи. Всяко едно стъпало е също подготвено. Всяка една вълна е също подготвена. Най-изненадващите явления в природата са дълбоко подготвени. Хубавото е, че и да искаме ход назад не е възможен. Природата и Вселената не функционират по този начин. Аз мисля, че ние сме всеки ден, всеки ден, всеки ден напред. Напред в нашето триизмерно пространство има една посока. Напред може да бъде и натам, и натам, и натам. Това кога отново не може да бъде съвсем колективно. Не искаме цялото човечество да направи един суперскок, цялото човечество от утре да слуша само Моцарт. Не е било така, няма да стане така. Нали става въпрос и за Египет, примерно. За която да е било култура, никога културите не са били, хората в която да е било култура не са били абсолютно симетрично развити. Може би това изобщо не е разумно, както в животинския свят. Това разнообразие е велико, вдъхновяващо и божествено. Нека се наслаждаваме на разнообразието. Всеки ден сме напред. Разбирате, просто този момент на чакането ми се струва едно много голямо неразумение. Хората се побъркаха 2000-та година, после се побъркаха 2012-та година, сега се побъркват. Хората постоянно очакват нещо да стане утре. Всъщност това е... Говори за една вътрешна пасивност. Също това е нещо като мързел, направо ще го кажем. Това е една леност. Не искам да стане едно чудо отгоре, от ясно, от ляво. Ние работим, за да станем добри архитекти. Ние работим, за да станем добри музиканти. Ние работим, за да сме силни. Ние работим, за да сме здрави. Ние работим, за да сме добри. Очакването на чудеса и ново стъпало днеска или утре говори, че сме в някакъв вид депресия. Ще работим, а няма да чакаме.